Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 535 са новите случаи на коронавирусна инфекция за втори пореден ден. 7439 са направените тестове за последното денонощие. Положителните проби са около 7%. В болница с коронавирус се лекуват 3631 души. В интензивни отделения са 343-ма. Истински рекорд на брой на оздравелите. 6728 са преборили болестта за последните 24 часа. Починали са 47 души. Ваксинирани са още 648 души, така общият им брой става 17686 души. С смесени реакции французите приемат новите ограничителни мерки срещу COVID-19. Заради растящия брой на заразени и заради заплахата от засечения в Великобритания щам, вечерният час се удължава и ще започва от 18 часа, най-както до сега от 20. Мярката ще се прилага от събота и ще важи поне 15 дни. Ранният вечерен час предизвика недоумение сред французите как и кога трябва да се прибират от работа. От 25 януари се възстановяват присъствените занятия на студентите първокурсници, но в малки групи. Новоизбраният президент на Съединените американски щати Джо Байден представи спасителен план за справяне с последиците от пандемията в страната. Байден ще поиска от Конгреса почти 2 трилиона долара. 415 милиарда долара са предназначени за борба с вируса. Останалата сума е за финансиране на пострадалите сектори. Но прогнозите са, че финансовият пакет вероятно ще бъде отхвърлен от републиканците. В английския град Лийдс имаше сбиване с, т.е. масов бой с снежни топки. Обаче очаквайте малко по-късно повече за този бой. След наводненията у нас през последните дни предошлите реки все още има пътища, които са затворени. Все още не може да се минава през прохода Петрохан. Затворен е и пътя Средец Бургас при село Присад, който беше наводнен. А заради наводнено пътно платно е затруднено движението по пътя Гюешево-София през 79-я километър в Перник. Все още не е отворен пътя Хаджидимово-Блацка. Там движението е ограничено в двете посоки заради паднал мост от покачване на нивото на реката. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, разбрахме вече, че е мразовито утрото. Поне към обяд ще достигнат ли температурите положителни стойности? Да, на места все още ще има и положителни стойности, въпреки че към неделя навсякъде и дневните температури ще остават отрицателни. През днешния ден ни очаква предимно слънчево време, а подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро! Тази сутрин на места в Източна България все още ще превалява слаб сняг, но бързо ще спре и там облачността ще се разкъса. Над останалата част от страната днес ще бъде предимно слънчево. Минималните температури са предимно между минус 5 и 0 градуса, а максималните ще са между минус 1 и 4. Западният вятър ще отслабва, а до вечерта в отделни райони и ще стихне. През нощта срещу събота от запад отново ще се заоблачава. В сутрешните часове в планините облачността ще е значителна и на места, главно по Старопланинското било, все още ще превалява сняг. След обяд облачността ще се разкъса до предимно слънчево. Ще духа умерен до силен вятър. Температури в курортите от минус 6 до към минус 1, минус 2 градуса, в района на Алеко около минус 8. В източната част от континента продължава нахлуването на арктичен въздух от север и в почти цяла Европа ще бъде по-студено от обичайното. Валежи от сняг ще има в източна Франция и по крайбрежието на Норвегия. Слабо ще превали и на отделни места в централна и източна Европа. На Балканите ще бъде предимно слънчево, но по-късно през деня на северо-западната част отново ще се заоблачи и ще завали сняг. У нас през почивните дни температурите още ще се понижават и минималните на места ще са около минус 10 градуса, а в неделя и дневните ще са отрицателни. Ще има и слаби превалявания от сняг. През първите дни от следващата седмица вероятността за валежи е малка, но сутрин ще бъде
още малко по-студено. Дневните температури обаче ще започнат да се повишават. Толкова за сега, за времето. Отново към Хриси и акцентите от вчерашния ден.